Преди да започнем, ще помоля брат Христо да мине с тия пакети, всеки да се изтегли по един плик. Едно младо семейство поздравява нашето събрание с един стих от Библията и малка сума да се почерпите за Рождество Христово и новата година. Благодарим на Бога, през тая изминала година две млади семейства беха събрани младежите. Това са Деян и Катя в Германия, само че те там се ожениха, Деян отиде в Германия. И Ани и Сашо, Александър, които включиха граждански брак и пастир Благовест ги венча в Конгрешанската църква. И двете млади семейства ни пожелават новата година да бъде честита и пожелават на ергените и момите да последват техния пример през тази година. Вътре има във всеки плик по един стих. Като почнем да пееме, като изпеем една песен, който желая да стане и да прочете стиха от Библията, с който това ново семейство го поздравява. Малко и чакайте, нека да ги разнесе. Другия проблем, който сестра Мария постави, е дали да продължим да си събираме в 4 часа. Кажете как искате да си събираме. Обаче ние трябва да съобразяваме и с салона тук, как ще ни разрешат. Брат Патриков, дали ще може в друг час. Желанието на някой е да се събираме 2 часа, както беше на Булина Ривада. Ако искате, кажете, както желаете, така ще го направим. Кажете си мнението, имате думата, станете, кажете, искаме за това, за това, за това. А не след това да говорим ние като решим, а не, правилно, защо го направихте, е така. И още нещо искам да ви кажа, много ви моля, никакво роптание против конгрешанските пастири. Това не е техно решение, запомнете го. Аз съм предупреден от Бога, че това е решение от много високо място, от там да не се събираме. И сега виждате Господ къде ни доведе. Там да се притесняваме, да се мъчиме, да се... Гледайте, вижте какво прави Господ. Освен това искам да ви кажа нещо друго. Тия премествания са от Бога, защото ние започнахме тия събрания в Конгрешанската църква с Димитър Куричев. Когато Бог ме призова да му служа, нали, аз съм ви казвал, че Господ ми говори и каза, народа загива от липса на знание, излез и говори. И аз казах, Господи, не може ли брат Георги да говори? Не може. Брат Никифор, не може. Ти трябва да говориш. Защо аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. И тогава отидах при Димитър Куличев, започнахме това събрание в Конгрешанската църква. Няколко години, докато го арестуваха и го пратиха в затвора. А мен ме предупредиха, дойде човек от господин Цветков, от комитета по вероисповеданията, беше на нашето събрание и след това ми наредиха да напусна събранието. И така, оттам отидахме в Емил Марков. Емил Марков, там повярваха някои хора от квартал Емил Марков в клуба на БЗНС Никола Петков. Като дойде на власт Жан Виденов, общината сложиха катинар там на клуба и казаха, не може вече тук да се събират. И тогава отидахме при брат Тодор Патриков, който беше кмет на район Искър. Може ли един салон да си събираме? Ами може, клуба на боксерите там, ако ви устройва. Отегнахме, отгоре сложихме, да не тече, започнахме там да се... Защо? Защото там в дружба дойде към нас брат Патриков, дойде Васка, дойде съпругай, дойдеха хора и Сарка, Сарка, голямата Нора, Имела. Затова Господ ни е пратил там. А за кого ни праща сега тук, той знае. И сега благодаря на една сестра, която идва за първи път между нас, може само заради нея да ни праща тук. Ние не знаем и затова моля ви се, никакво роптание, никакво негодование срещу тия пастири, защо ни изгониха, ето защо, защото тук е по-светло и по-хубо.
Затова не изгоним. Нищо случайно не има. Нищо случайно не има. Така, вземаш ли си по едно? Айде да не го говорим късмече. И аз ще взема едно, като пееме между песните, който желая, нали, може да прочете за насърчение на всички. Да се изправиме. Благодарим и ти, Отче святи и правени, че ни събра в този свят ден на Богоявление, когато Триединния Бог се яви на човек в Триединния образ. Бог Отец, Неговия глас, това е моя възлюблен син, което е моето благоволение и не го слушайте. Той глас дойде от Бог Отец. Божия син дойде да бъде кръстен от Свети Иван. И Святия Дух във вид на телесен образ дойде и върху нашия Господ Спасител и Спасител. Благодарим и ти, че на този свят ден ти ни събираш на това място. И затова ние те молиме с твоето присъствие да го осветиш. Защото вярваме на думите на нашия Спасител, че всичко в Божия храм се освещава от този, който го обитава. И затова ние те молиме сега да обитаваш в това събрание. Да дойдеш на това събрание. Да ни помилваш. Да ни изцелиш. Да ни благословиш. Да ни простиш. И да ни спасиш, Господи. И така да бъдем тук на земята в едно Твое семейство. Господи, Ти знаеш, че това събрание ние нямаме нито устав, нито доктрини. Нашият устав и нашата доктрина е новия завет на нашия Господ Исус Христос. От Матея 1 глава до Откровение 22 глава включително. И ние по Твоя заповед четеме глава след глава. И Ти заповяда, Господи, целият нов завет да не отминаваме нито един стих, нито една глава, нито едно послание. И затова ще се стараем и на това място да постъпваме по същия начин. Затова те молиме да ни благословиш, да ни помогнеш, Господи, да ни дадеш дух на хваление, дух на благодарност, че си ни събрал на това място. И те молиме, Господи, за тези, които не са могли да дойдат, а искат да дойдат, да ни намерят в следващото събрание. Молим те за всички ония, които са пръснати по целия свят, наши брати и сестри, които ни слушат по целия свят. Молим те и тех там, където са, да ги благословиш. Ето преди два дена една сестра се обади от Германия и моли, когато се услужва Господната трапеза, да се молим и за техните домове, в които домове, когато слушат нашето събрание, те ще направят своите събрания, за да вземат от кръвта на Исус и от тялото на Исус, защото така искат нашите братя в чужбина. Не могат да намерят църква, в която да се услужват без квасен хляб и с вино. Така, както е записано в книгата на Мойсей, как трябва да бъде отслужена Пасха. Ние те молиме, Господи, сега да ни помилваш, да ни благословиш, да дадеш дух на покаяние, дух на благоволение едни към други, да се обичаме като едно семейство. Господи, независимо, че не се наричаме отделна църква, при нас идват и православни, и католици, и евангелисти, каквито и да са, ние сме се събрали по Твоята заповед и по Твоята воля да се молиме за нуждите на Божия народ. И затова те молиме сега, предлагаме тези нужди. Тук има едно писмо, една бележка и ние те молиме, Господи, да изпълниш това желание на тази сестра или брат. И също така
се молим и за брат Ангел, на който не иска да му изплатят заплатата. Да се помолим и за сестра Марияна, оперирана от жлъчка. Милост Господи за тази сестра Марияна, оперирана от жлъчка. Може би някои си мислят, че е дребна работа, но аз знам, някои наши сестри си отидаха при операция от жлъчка, тази сестра да не бъде. Защития, опазия и цирия, върни ръцете на лекарите, дай мъдрост, знание, правилно да се грижат за нейното изцеление. Да се помолим за Вероника, която е в Германия. Предстои работа в интензивно отделение. Също и за приятели Алвин. Двамата са вярващи лекари. Бог да ги пази и да бъде Божията воля за тяхната връзка. Амин. Господи, молим те за Вероника и за Алвин. Помилвай ги, Господи. Нека да бъде Твоята воля за тях, да работят в Германия, да се грижат за болните двама лекари. И ако е Твоята воля, свържи ги в едно благословено и свято семейство. Слава да бъде на името Ти. Молим те за Ангел. Господи, помогни му да се моли, да се бори за интересите си и за заплатата си. Обикновено работодателите хитруват, така хитруваха и с мене. Пенсионираха ме с 140 лева пенсия. Цел живот съм блъскал по обектите, в заводите, един завод, втори завод, тези монтажи за 140 лева. Обаче аз вземах държавния вестник, отидах 6 септември и им казвам, ето тук трябва да ми напишете колко години съм работил при вас и какво съм работил. Нямаме време да се занимаваме с тебе. Тук пише в кодекса, че трябва да намерите време. Казах му на кадровика, иди при отчетничката. Отидах при отчетничката. Нямаме време да се разправяме с тебе. Имате време. Написаха ви колко съм работил, колко трудов стаж оттам в пенсионното. Да ви преизчислите пенсията. Не може да се преизчислите. Тук в кодекса пише, че може да се... Дадох и кодекса. А, верно, че ме, остави си документ. Ангеле, бори се, борете се за своите интереси. Вашите работодатели ще хитруват и ще ви намаляват заплатата, докато мълчите. Нема да се карате да се биете, но ще им кажете. Аз имам това право. Аз съм работил този месец. Защо ме лишавате от една заплата? На кого основани? А който излъже горкому? Моя работодател, директора на 6 септември, ми казва, ми намали от 8 на 2 разряд. Аз отидах при него и казвам, защо си ме наказал? Аз съм директор да наказвам, а ти се оплаквай където искаш. Викам, няма да се оплаквам, но аз искам да знам, за да се поправя. Псувал си ме на майка. Вие вярвате ли, че аз съм го псувал на майка? Не. Аз изобщо не псувам, тая дума не излиза в устата ми. Знаете какво стана с директор на 6 септември? Получи и партия ме. Не може. Господ се грижи за тия мънички. И така, Господи, бъди между нас, ръководи ни, помагай ни, пази ни. Ние сме немощни, слаби, не сме обучени, не сме учили музика, но помогни ни да те от сърце да ти пеем и да те славим, Господи. А ти изпълвай сърцата ни с мир и любов. Айде аз да го прочита върху. Но аз обичам Твоя закон повече от злато и то от чисто злато. Казвам ви, че това е истината. Аз не обичам злато. Като бех в Египет ми направиха златна корона. И като си дойдох тук, изкъртих и изфърлих из позорния. В моят дом не искам да има злато. Не знам, от дете съм тър, не искам злато. И вижте какво ми се пада. Вярвам, че е от Святия Дух. Брат Христо иска да ги прочи. Когато се молеше за... По-силно. Когато се молеше за този мъж, християнин, там за заплата да се бори, и така нататък, чувам.
Първо търсете Неговото царство и Неговата правда. И всичко това ще ви се прибави. Господи, бъди между нас. Призоваваш Господа бъди нас. Чувам глас. Бъдете послушни. Ако искате да бъде Господ между нас, моля ви се, бъдете послушни. И на мен ми се падна така. Не се препирайте, не се карайте тук в Негово присъствие, защото аз в момента чета изход, нали, какво става с израелтяните, почва да се препират, почва да ги наказва, Господ се разгневява срещу тях, накажа ги, укротат се, после пак се надигат, да не бъде това с църквата. Казвай. Моите да го прочита, да. А пък нуждите, когато кажеш тогава. Да, нуждите ще ги прочита. Така, гледайте никой, никому да не отвръща зло за зло, а винаги желайте доброто и един други му и на всички. Амин. Амин. Имаше една сестра, която мисля, че спомена преди това семейство лекарите. Да, двамата за... лекари. А преди не, а преди а, тях един момент, не. Тя ще видим. Веронка. Марианка оперира от жлъчка. А, за нея виждам един, за пръв път виждам хидроплан да излита. Самолет хидроплан, който каца във водата. И си излита. А, църква да търси църквата. А тя като какво е? А, от жлъчка ли вече? Да. Да търси тази жена, да търси църквата. Как се казваше? Да. Как се казваше? Мариана. А, Мариана. И аз се подсетих сега, вие познавате сестра Руса, която беше ватманка тук в България, в София. Моля? Тя сега идва. Нейната дъщеря е в кома. А, моля. Оперирана е от... не знам какво оперира, но е в кома. Извинявайте, наведете глави, забравиха да си помолим. Господи, молим те за Мариана. Господи, ето ти държава в кома сина на брат Стефан. 39 дена. И когато той изгори книгите на този богохулник, шестото псалмо и шифъра на Леонардо, неговият син дойде в съзнание. Сега те молиме на сестра Руса. Моля те да откриеш, ако има нещо, което ти не одобряваш в дома на Мариана. В дома на Даниела, извинявам се, Данчето. Моля те да го откриеш, Господи, да се очисти този дом. И върни дъщерята на сестра Руса. Освободи я да дойде, да се свести и този рак, където и да е по тялото й, да изчезне, да изсъхне из корен и тя да бъде изцелена в раните на Господ Исус Христос. Молим и те, Отче Святи, смили се за сестра Руса и за нейната дъщеря. Амин. За Даниела виждам един иконостас и пред вратичката, която се отваря, за да влязат или да излязат свещениците, стои един свещеник в официални одежди и така е издигнал ръце да се моли. За Даниела. За Даниела. Ами, вие знаете, че много от протестантите са настроени срещу православните свещеници, но искам да ви кажа, че брат Димчо беше много зле и отидахме долу в, на Сточна гара, където се събираме. Да. Имаше служба и помолихме свещеника да се помоли за него. И той започна да се моли, ама много сърдно се моли човек. И Димчо го освободи това демон. И Димчо отиде и го попита, колко струва молитвата, нищо не струва. Така че гледайте на православните свещеници като на Божи служители. Гледайте на католическите свещеници като на Божи служители. Гледайте на монасите и монахините като на Божи служители. Като на Божи служители, защото в това много грешите. Оние от вас, които
А, един поп, него ще го слушам. Кой е това поп? Слуга на, може да е негоден, ама е слуга на Господ. Божи служител. Затова такива неща тук да не се чуват. Нали? Може би Бог иска изповед пред свещеник, проса да го направи, може да има наследствена обременност, както Стефан го направи, нали, той упорстваше, Бог да го помилва, аз му казвам, извърли тоя богохулник от къщата, бе. Абе, тоя богохулник, бе. Разбери, в закона е писано, всеки богохулник да се накаже със смърт. Богохулството е грех за смърт. Запомнете го това. Аз съм свидетел в моя живот, как 4-5 души похулиха Бога и Господ ги ликвидира. Говориме с брат Томи на един любен там от Родарци. Ха! Господ! И напсува Бога. Абе, чуваш ли си какво говориш, бе? Сина му паднал втория етаж надолу с главата, пръсна си мозъка и загина. Любен отива на полето с кравата, почва да го бие на градушка, там целия беше син. Само за наказание. Любене, покай се за тая дума. Не вярвам. Минаваме там пак покрай неговия дом, некролога на Любен. Отивам на нова работа в ДСО монтажа. Първия ден. И нещо стана въпрос за вярата в Бог и казвам, аз съм християнин, аз вярвам в Бог. Един от колегите, за първ път се виждаме, Коце, ха, Бог! И напсува Бог. Аз и замълчах. Наскоро Коце внезапно почина. Трети случай. Отива един мой колега на конференция в НДК-то. И там говорят на езици, нали, знаете тия Божия църква. И той дойде на работа и почна да се присмива. Е така. Тия са, вика, откачани. Тия там, вика, бай пешо са залудницата. Всичките тия са залудници. А се е чул. Знаеш ли какво говори Библията? Какво? Който похули Святия Дух, няма прошка ни на този, ни на онзи свят. Спри да хулиш, защото ще пострадат. Нищо Господ не може да ми направи. И както говореше, го стесна нещо тук за гърлото, пощада хърка, закараха го в Перник, там до Перник има някакъв такъв санаториум за гърло болни и оттам го докараха починал. Чувате ли? Това аз съм го видял с очите си. Видял съм и други, сега не мога да си спомня. И е възможно, нали, и брат Стефан купува се, не, аз трябва да знам какво говорят противниците, за да мога да ги оборвам. Абе, изфърли го това от къщата си, бе. Сино ми изпадна в кома 39 дена. Обажда ми се, аз съм отдолу към Арти, изфърлени там право. Не съм. И свърли ги, ако искаш сина ти да дойде на себе. И той излиза веднага на двора, пали двете книги, изгара ги, влиза си вътре и му звънат от Пирогов. Сина ти дойде на себе си, ела да си го вземеш. Помните ли? Той дойде там и свиде и това, което ви го говоря, той го каза. 39 дена сина му седи в кома. И той държи тия боклуци. Очистете домовете си. Моля ви се, очистете домовете си. Нещо, Панчо, имаш да кажа. Да прочита стиха. А, прочити. Не прави зло и зло не ще те постигне. Бягай от неправда и тя ще се отклони от теб. Искам да направя едно свидетелство. Преди няколко дена стана катастрофа на японско летище. За 90 секунди един самолет с 400 души беше евакуиран без нито една дръскотина. А е стана жесток пожар. Благодарим на Бога. Възможно е този самолет преди да излети да са се помолили. Господ го е опазил. И затова нека и ние да се молим.
Сега, няма песнарки. Ето, всеки си има песнарка. Има ли песнарка? Казвай, брат. За комата. А? За жената, която е в кома. За жената, която е в кома. Йорданка. Ти каза там да се очисти дума, обаче аз чувам това. Не е до очистване, а е до послушание. Не е до очистване, а до послушание. Ами добре. Номер едно. Давайте некоя песен сега, кой ще предложи. Ме вие си ги имате на телефоните, ева. Брат Петре, мога ли да прочита тези? Ето. Моля? Да прочетеш? Да. Който иска да прочете. Да. Аз искам да прочета. Първото, което ще го прочета е на Лили. По-силно. Първото, което ще прочета е на Лили. Неговото спасение е близо до ония, които му се боят. Това е на Лили, а моето съдържа това. Приближете се към Бога и Той ще се приближи към вас. Смирете се пред Бога и ще ви въздигне. Колко е лесно и просто. Смирете се пред Бога и Той ще ви въздигне. А ние развиваме теории, доктрини, а то е простичко. Смири се пред Бога, виновен съм Господи, виноват. И толкова. Друг има ли? Там се дига една ръка. Давай! През целия си живот обичай Господа и викай към Него за твоето спасение. Амин. Амин. Вау, добре. Кажи, сестра Мария. За небесното мислете, а не за земното. Защото вие умряхте и вашия живот е скрит с Христа Бога. Амин. Амин. Господ да ви благослови. Сега моето желание да изпълните моята любима песен. Който я знае. Знаете ли? 501. 501. Панчо я знае. Аз няма да гледам. След това бия. Нека да изпием една песен и после другите, които искат да споделят. Некрасиви речи и молви, нито песни не живота ми. Сам Исус, живота вече не, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Сам Исус, живота вечене, всичко в Тебе има, о Христе. Не покой жила я в та земя, не към земно счастье се стремя. Ти си сам желание мое, в Тебе има, о Христе. Ти си сам желание мое, всичко в Тебе има, о Христе. Буре в моята душа, виждаш ти и даваш тишина, дай да те познавам по-добре, всичко в Тебе има, о Христе. Дай да те познавам по-добре, всичко в Тебе има, о Христе. Тук любовта своя, що лича, да нас в небеса, радост блика в моето сърце, всичко в Тебе има, о Христе. Радост блика в моето сърце,
защита спасе мой, Ти блаженство вечно на небето, всичко в Тебе има, о Христе. Ти блаженство вечно на небето, всичко в Тебе има, о Христе. Ако има друг некой да прочете стиха, който е получил, кажите. Ако някой види брата си да съгрешава с грях, не за смърт, нека се моли и Бог ще даде живот нему. Сиреч на онова, който съгрешава не за смърт. Има грях за смърт, не за него казвам да се моли. Амин. Чухте ли колко това е много важно? Тук се спъват всички евангелски църкви. Молят се за хора, които са извършили смъртни грехове и те не получават изцеление. А те какво трябва да направят? Апостол Йоан казва, ако изповядаме греховете си, то е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Смъртните грехове трябва да се изповядат. Апостол Яков, и тъй, изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Това е. Ама Господ ги знае греховете, защо да ги изповядаш? Ама Господ знае всичко, ти защо на Господ ще ги изповядаш? Той знае какво си изгрешил. Защо трябва да се изповядат греховете? Ами да се засрамиш, братко малко. Да се засрамиш това, което си дробил. Което си правил, да се засрамиш малко и да се, какво? Смириш. Не, тука беше. Да се смириш и Бог ще те въздигне. И Бог ще те изцели. Да се смириш. Затова аз ви казвам, около 20 сестри и трима братя преди 2 години бяха изцелени от рак. И тия трима брати, за съжаление, отпаднаха един по един. А сестрите, само една сестра отпадна. И тия сестри и тия брати изповядаха греховете си. И сестрите казваха 3 аборта, 2 аборта, 5 аборта. И Бог ги изцеляваше. Когато си казват греха, нали, на мен само. Аз, ако ги кажат сега на некои греха, лепа се на мене. Това е голем отговор, аз ви казвам по принцип. И затова Боян Сараев е починал, не знам дали здравете, и той казваше, написали едни списъци, ами изкарах се с кумшиката, ами не знам какво направих. Абе не ги пишете тия списъци. Абе кажете смъртните си грехове. Абе ти работи, какво си скарал с кумшията, иди му кажи, комши, извинявай бе, аз не бех прав. Съжалявам, извинявай. А смъртните грехове ги няма. Кажете си смъртните грехове, изповядайте ги и Бог ще ви изцели и ще ви оправи. Но има смъртни грехове, а сега като чета колко смъртни грехове има в Стария Завет, ние не си даваме сметка. И сега, протестантите считат, че имало само 3 смъртни греха. Не е верно. Димитър Количев съм го чувал. Всеки грах, в който се казва в Библията, че този човек заслужава смърт, е грах на смърт. Нема само 3. Нема 300 сигурно. Добре. Друг, някой. Може ли 500 и 3? Аз казах 1, ви зачакам 1. Казвай кой номер. Номер 1. Хвалете царя. А, хвалете царя от начало. Първата. Да, първата. Първата ли? Втората. Ама да се изправим, щом ще хвалим царя. Защото вярваме, че той ще дойде между нас. Yeah.
си Създател, приятел и спас. Евангели, горе, пея хвала, пригласяме тук, ни немощ сега. Ти нас изкупил от грях и смърта, ще слави в небето ни тебе всегда. Амин. Има ли друг някой да прочете? Който побеждава, той ще се облече с бели дрехи и няма да залича името му в книгата на живота. И ще изповядам името му пред Моя Отец и пред Неговите ангели. Амин. Брат Жоро. Бивайте един към друг добри, състрадателни. Прощавайте си един друг, както и Бог да сте представя. Моля Бога за простите към Бога. Амин. Кажи, кажи. Защото такава е волята Божия, с добротворство да угождаваме невежеството на безумните човеки. Амин. Панчо, ти стана и се отказва. Не обичайте света, нито което е от света. Ако някой обича света, той няма любовта на Отца. Амин. По този повод ще кажа, често се оплаквам пред Бога, се окайвам, че нямам достатъчно, няма любов у мен. Ами причината е сигурно в това, че малко се увличаш по света. Това е. Да. Може би. Да, може би ние си мислим, ей сега ако отида в Америка да видя небостъргача, и колкото ги видиш, небостъргача и камъни. Да, ето... Ако и да еди къде да. Си, на еди коя си планина. И затова, но по света разбирайте не хората в света, а това, което е съвластните в света, лъжата в света, омразата в света, политиката в света, която кара народите да се мразят или други. Да. Дали, аз съм ви казал и повтарям, сега има дявол така е разбъркал работите, дали, спомняте си, че съм ви казал, 81-ва година, 26 април, разпети петък, Святия Дух ме вдига и казва, ставай, молете се за Русия и Украина. Кажи в църквата да се молят за Русия и Украина, 81-ва година. И аз отивам на Бачо Киро и казвам, така и така Господ те дигна, да се молиме сега на Възкресение Христово. Аз съм отишъл на Възкресение Христово сигурно, след като е било разпит и петък. Да се молиме за Русия и Украина. И те си смеят, ха, оправиме България сега за Русия и за Украина се молим. Колко години са от тогава? 81 години. Бог е знае, че дявола прави план да се избиват два братски народа. И едните казваме, руснаците са виновни, други, украинците, той е виновен, он е виновен. А ние сме виновни, защото не се молихме. И тогава, там един от, да не го казвам кой е, като аз слизах по стълбите и той ме посочи, вика, его оня, болшевишки агент, комунистическо куче, за това, че съм предложил да се молим и за Русия и Украина. Еми, аз ви казвам, аз имам приятели, братя, които бех в Русия, бех в Украина, в Одеса. Прекрасни хора. Прекрасен човек е той, който агент на КГБ, който дойде при мен и ми каза, Петре, аз съм твоята сянка. Посрещнах те на Унгени. С теб съм. Къде ходиш и Съветския съюз, аз съм зад теб. Внимавай къде влизаш, къде ходиш, внимавай, ще ти предложат съвлазни. Но ако ме издадеш, свършено е с мен. Как този човек непознат ми се довери? Еми аз ще го обичам и ще го представя пред Бога и ще... Господи, този младеж, който ми се откри, моля ти се,
пази го от бомби, от снаряди, моля ти се, той е украинец, той е от Одеса. И аз да го мразя, защото е украинец. Или някой там друг от Русия. Ами да намразя сега свети Йоан Кръщатски, или свети Серафим Саровски, или някой светия, или свети Тихон Задонски. Ами обажда ми се брат Борис от... къде веха сега често го един голем град там? Харков. Брат Петре, ние те слушаме тук в Харков. Бог да те благослови, къде се изгуби? Аз съм Борис от Харков, църквата, събираме се и те слушаме от Харков. Какви са тия в Харков, тия хора? Ами, наши брати и сестри. Наши брати и сестри слушат ни нас и ги бомбандират отгоре. Същата работа е във Близкия изток. Изповядам, той е грех. Аз бех намразил арабите. От войната, от 6-дневната война намразих арабите. Защото чета Библията, нали, Моисей, Йосиф и така нататък. И Бог ме прати в Египет 4 месеца там командировка. За да видя, че в Египет има 8 милиона християни. Египтяни християни. И аз работя с тех. И аз им говоря, говорим и се опитвам да проповядвам и да благовествам. И казвам, абе, знаете ли, че има един еврей? Ама първо ги попитах, абе, вие защо мразите евреите? Бе, кой ги мрази евреите? Ти чуваш ли си какво говориш? Ами, що ходите да се биете там? Ама ти какво говориш, бе? Мобилизирате, качвате на камионите, карате там пустини, казва, уния са ти врагове. Как ще ги убиваме евреите? Те са Божий народ. Това ми говорят арабите там в предприятието. И се оказа, че половината от тях са християни. И на Цветница ме поканиха на църква. И там едно момче ме покани от тях на гости. Носи едни такива гравадни клони, такива палмови, от палма, голем клон, всеки носи на Цветница маса народ в Кайро. И ме покани от тях на гости. И аз мразя египтяни. Защо? Защото медиите ни напомпат и ни настройват срещу египтяни. А тия християни Исус е умрял за тях. Исус е умрял за тях. Същата работа и сега. В Газа има християни, които страдат, които загиват. В Израел има християни. Ето аз отивам в Израел да занеса там едно писмо и се оказва, че тия хора, Господ, аз съм го описал в този случай, Господ ме води да отида и да питам една жена, къде се намира улица Фикус? И тя казва, кой номер търсите на улица? Ами номер 19. А кой търсите на номер 19? Ами Антония Михалин. Ами аз съм Антония Михалин. Кой ме заведе при нея? Ми покани от тях на гости. И знаете какво се оказва? Че тя е колежка на моя първа братовчетка. А мъжа й ме пита, ти познаваш ли некой евреин в България? А вика, познавам. Имаше един началник на механичния цех. Как се казваш? Ами Сами Леви. Еми той е мой първи братовчет. Той е мой първи братовчет. Как Господ? И сега какво аз да мразя евреите и да мразя уния там, египтяните? Ето, по любовта ви ще ви познават, че сте мои ученици. Ако има еврейна проблем, превържи му, превържи му, помогни му. Ако има арабина евреин, има нужда, помогни му. Ако има руснака проблем, помогни му. Ако има украинеца, помогни му. И моля ви се, пазете се, това е духа на Антихриста, който настроя хората едни срещу други да се изедат, да се мразят, да се ненавиждат. Знам, маса от християните са на мнение, тук че трябва руснаците да поддържаме, украинците са лоши, ти не знаеш, ето те ми говорят на мене, братя и сестри, ти не знаеш, че най-опасната мафия в света е украинската мафия.
А руската е по-далече, а българската да не говорим. Нали? Американската, па тя е па много добра. Нали? Ма ние не говорим и тук за мафии, бе, хора. Ние говорим и за братя. Братя американци, братя руснаци, братя украинци, братя араби, братя евреи. Как ще се гледаме в небето? Горе в небето, как ще се гледаме, ако се мразиме едни и други? И се ненавиждат. Братя българи, братя сърби, братя гърци, братя турци. Цял живот са ме настройвали против турците. От малък в училището турците са такива жестоки, те са избили много българи, държали са ли 500 години под робство. Обаче една сестра на баща ми казва: Пешо, не се настройвай срещу турците, защото искам да ти кажа нещо. Твоя дедо Велю е имал 12 деца и като дойде турчина през турско време и той казва всички деца на двора. И като излезе 12 деца на двора, бирника пита: Абе, тия, тая челя чая? И той каза: Моя, дай си ребуша ли е било там. Ти нема да плащаш данък. И му задраска всички данъци. Лош ли е бил този турчин, дето е задрасквал данъците на твоя прадядо? Има турци и турци, има българи и българи. И благодаря на Бога, че като отидах в Кипър, докараха една женица, кожа и кости, искала да самоубие, да скочи от прозорица. И аз гоних дух на самоубийство, молих се за нейното изцеление. И то ми като отиде и се върна, каза: Брат Петре, оная туркина, за която си се молил, е била болна от рак и затова искала да се пърла от прозореца. И ти се молил за нея и тя сега е здрава. Какво като е туркина? Ами тя е човек. Тя е човек. Така, брат Христо има да каже нещо. Когато брат Пантелей четеше неговия стих, дойде ми този част от стих. Да. Любовта към света е вражда срещу Бог. И предлагам, когато слушам за Христа, ликувам от сърце. Номер? Номер 490. 490. Ама тук дали я има, Маре? Има, има. Трябва да я има. И когато прочетете някой друг стих и се сетите за някоя друга песен, моля ви се, като брат Христо, предлагайте.
ли някой да прочете стих? Там си дига една ръка, само че е лап по-напред, за да може да се записват, защото в чужбина искам да ги слушам. Любил и ме Господи, защото към Тебе викам всеки ден. Достатъчно. Юлиане, айде, вие младите може да се разходите. Тук е по-близо до машинките. Радвайте се винаги Господа и пак ще кажа радвайте се. Амин. Пак ще кажа. Брат Патрико. Защото любовта към Бога се състои в това да пазим заповедите му и неговите заповеди не са тежки. Не са тежки, бе, брате и сестри, не са тежки. Да се обичаме, казва Господ. Абе, по любовта ще ви познават, че сте мои ученици. Едни и други да се обичаме. Там една ръка се вдига. Да. Ела, Лора. Който си бъжи за мен, но... А, така. Какво да въздам на Господа за всичките му благодеяния към мене, чаша на спасението ще приема и името Господне ще призова. Амин. Добре. Айде, Иване, и ти. Прочети го. Да се учи в безмълвие и пълно покорство. На жена не се не позволява да получава нито да господарува на мъж, но заповядам да бъде безмълвие. Спомни всичко, що Господ ти е дарил и ще видиш колко плаха тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-делно повтори. Припомни си, що е те сторил и ще видиш колко плаха тебе бил. Тежка скръп при твоята душа не ти, или земна грижа няма те смути. Милостите Божи спомни си тогас и ще го възправиш ти в този час. Милостите Божи припомни, всички по-делно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко плаха тебе бил. Гледаш ли богатствата на тази земя, смисли за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще знати, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-делно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко плаха тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, Божия сила побеждавай дух скрата. Памета си милостите му пази, дай отрада, че намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-делно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко плакам тебе бил. Предлагам да се помолим, има един списък на хората, които са с проблеми, нужди, и после да продължим пак да пееме, а после в общата молитва ще прочетем целия списък, който както се молиме, има хората се насърчават, като чуят Канада, некъде, ей, помолихте се за мене, Бог да ви благослови. В Швеция, Данчо,
Бог да ви благослови, за мен се помня. Как се си тихте за мен? Да се молим и за тия хора. И така да се изправим. Господи Исусе, вярваме, че Ти си тук на това място, понеже си ни казал, където са събрани двама или трима в моето име, и аз съм там между вас. Освен това, Ти ми даде сън, че на това наше първо събрание, на това място, Ти ще бъдеш тук между нас. И затова сега Те молим и за тия измъчени души. Молим и Ти за Христина, дъщерята на Стара Розалия. Развържи я и освободи от бесовете, Господи. Молим и Ти за Мариан във Велико Търново. Лекарите беха казали, че никога тази рана няма да се затвори, но е останала рана малка, колкото едно нокътче. Но той все още 18 години беше труп, не можеше да се обърне ни наляво, ни надясно. От първата молитва започва да се обръща, сега вече със собствени сили се качва на количката. Но ние Те молим да го освободиш от количката, Амин. Да го изправиш и Мариан да дойде в това събрание и да прослави им. Молим и Те за брат Владимир, за Кирил, молим и Те за Петя. Господи, молим и Те за това, момиче, привлечи я към себе си, Господи. Вярвам, тя е наша сестра, защото Ти си обещал, повярваш ти, спасиш ти и целия дом. И аз вярвам, Господи, че Ти ще я спасиш, макар че тя да си съпротивлява, защото майка и всички ние вярваме, че Ти, Господи, си ни обещал, че ще се погрижиш за нашите роднини. Молим Те за Иванка и Ради от Гърция. Състоянието е много тежко и неговото състояние е тежко да гледа майка си в това състояние. Молим Те за брат Павел и Теодора. Господи, смири се и Павел е на легло. Ето ни послуша, Господи, не ме послуша, да не ходи при тия корейци, Господи, да го лекуват с тия килимчета и с операция и сега е на легло. Но Ти си мощен и силен да го вдигнеш от леглото, да го изцелиш и да го доведеш между нас. Молим Те за Христина и Емилия. И двете са болни от шизофрения. Тие хубави две момичета, Господи, Ти ми показа, че ходят в бели дрехи, макар да се мъчени от дух на шизофрения. Смири се за баща им Николай, който е болница. Смири се за майка им, Господи, Теменушка, и тя едвам се изправя. Молим Те за Йосиф в Израел, Господи, вчера се обади Хилда, некъде са ги заселени в някакво село, и за майка и Зелма. Докосни се до ръката и крака на Йосиф, развържи го и освободи го. Милост за Иво на сестра Цецка, освободи го от цигарите и алкохола. Милост за Неделин, освободи го от дух на шизофрения. Милост за брат Панталей и Теменушка, Господи, съвършено здраве и царение и сина им Христо да го опадиш от света. Молим Те за Тервел. Молим Те, не знаем какво става с него. Молим Те за Атанас, болен от шизофрения. Молим Те за Ели от Герман. Тук ли е Ели? Тук си. Господи, промисли за нея. Бъди с нея, укрепи я. Също и Бойка, моля Те, Господи, изцели бъбреците, гениталите на Бойка, моля Те да я изцели съвършено и лекарите да ги употреби за благословени. Мило за Кресимира, приятелката на сестра Мария. Господи, помилва я. Благодарим Ти, Господи, за Милена от Казанлък. Дълго време се молихме за нея и тя се обади, че сега и царена и здрава. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за сестра Любомила, развържи, освободи и цария. Милост за брат Петко, Снежана и Йоанита в Англия. Не знаем какво става с тях. Милост за сестра Петрана от Стара Загора.
милостта си, страх калинка между нас е. Господи, благослови, изцели кръвта й, изцели костния мозък да произвежда достатъчно кръв, не повече, не по-малко, а достатъчно, защото при нея има някаква аномалия, ту повече, ту по-малко. Молим Ти за Анелия, дух на страх. Господи, развържи от Твоя страх. Молим Ти за Гергин. Господи, освободи от Твоя смрад. Аз вярвам, че това е нечист дух в апартамента му. Мило за Герган, болки в краката. Мило за Александър, Александра, благодарим Ти, че тая е много по-добре. Мило за Виолета, освободи от хазар и от дрога. Милост за Даниел, чупен шести, изпукан седми пръчен, неподвижни крака. Господи, това момче е в много тежко състояние и ние Те молиме. Молиме Ти за Даниел, Господи, прати ангелите си да го привдигнат. Ти можеш да регенерираш чупения пръчен. Господи, аз видях с очите си как Ти регенерира чупения крак и изчупеното ребро на един гълъб. Сега можеш да го направиш и с Даниел. Благослови баща му и майка му, ако има наследствено обремененост от отци и правоци. Покри всичко с Твоята кръв, Господи, и благослови това момче. Както дигна Господи Мариан, така дигни и Даниел. Както дигна от леглото Здравка Петрова и сестра Кери, които бяха напълно парализирани, така дигни Господи и Даниел и благослови баща му и майка му. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те и за всички други болни, които са между нас, благословени, помилвани и целини. Амин! Казвайте друга песен. 5-4-6. 5-4-6 е път. Обаче, брат Христо, има нещо, някакво откровение. Брат Пантелей и Свята Менучка трябва да ме слушат. Това чувам, това казвам. Сестра Бойка, три пъти чувам. Света, света, света. О, Бойка, това свет. О, това дух на Антихриста, където ви тегли. Сестра Калинка, послушание, ама моли се да Господ ти каже къде и какво. Панчо, имаш ли нещо? На Гергин виждам една кафява крава. Какво? Кафява крава. Крава? Крава. Кафява крава. Кафява крава. Не знам кой е. Ами дух е, що ме крава и не е човек, значи... Сега... Да ми прости, Гергин. Там имаше някакво... Некво скрили, какво ли му казвам, ами Гергине, чувствам тук некво нещо от тоя скрили, така го усещам. Не, не може да се пипа. Дай да го изкараме на терасата и може оттам да има нещо, което да е неква мърсотия, некво да е правил нещо. Правят, правят. Има го в Библията. Майор Никола се смее, вика, ха, вие вярвате ли на магиосните? А викам, ние не вярваме, Библията пише, че Господ мрази магиосниците и ще ги изтреби. И пише там, магиосница да не се оставя жива. Така е записано в закона. Магиосник, магиосница да не се остава жива. И може да са му правили нещо, дай да го изсвърлим. Не, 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 не го пипай. И какво да прави? Каде? За... Ох, за Криси. Значи преди, когато бяхме на Булина, на Конгрешанската църква, видях ястреб и сега пак ми се появи този ястреб, който се иска да я клъвне по главата. Трябва да се изгони този демон от нея, но Господ да ни открие каква е причината, защото този ястреб има база там. Тоя ястреб има база в този дом. Разберете ме, когато каже нещо Господ и човек го направи, вие чухте за... Нали чухте, брат Стефан от Макоцел? Изгорих книгите и ми се обадиха от Пирогов. Ела да си вземеш сина. Т.
трябва, като си даде нещо, направете го, брат. Ама не, това не е важно. Ама не е важно, Бог може да е важно. Бог може да ви... да не е важно и да ви изпитва дали ще го послушате. И като не го послушате, може да си чакате. Казвай до там. Преди известно време на Конгрешанската църква имах едно видение за брат Йордан, който тогава все още беше жив. И сега ще го кажа това видение, защото има значение. Значи качи се в един балон. Мисля, че беше даже на морския бряг. И балона се вдигна. Обаче, нали знаете, че балоните се вдигат до някъде и почват да летат успоредно на земята. Да. А този балон се вдигна и изчезна в небето. Амин. Ако си спомняте, когато почина брат Миро, значи той мисля, че петък ли кога почина, аз във вторника имах видение за една шарена змия. И брат Петър каза, че е много лошо това и той почина. След три дни почина. Така че явно тия две видения... Брат Йордан е отишъл в небето. Дали да знаят родините му. Аз говорих с сестра Мариана, се срещнахме и го казах. Да, сестра Мариана, нали, брат Йордан, за него става. Да, точно за него. Сега, искам да ви кажа, че когато дойдоха двама ангели, сънувах сън, нали, че двама ангели слизат от небето на улица Московска и Раковска, там на площадчето. Да. Тези ангели дойдоха като в балони, някакви балони като скафандри. Балоните се отвориха и те дойдоха при мен. И ми казаха, бехме изпратени в църквата доктор Лонг да изцериме болните, но не можахме да ги изцерим. Защото пред цялото време, докато бехме в църквата, те говореха против православните християни. И сега ела с нас да влезем в църквата Света София, за да изцериме някои православни християни и да не се връщаме празно. И тогава аз срещнах брат Панталей, не знам той дали помни, мисля, че точно там го срещнах и му казах сена и той се удари по челото. Ей, верно. Една сестра стана, да не я казваме, нали? Тя е покойница, Бог да й прости. Стана и почна да говори против правоставите и всички като се юраха по нея и като почнаха да говорят против правоставите, ангелите стоят и чакат да ги изхири. Ма не може да съдиш и да чакаш Бог да ти цели. Сядаш на съдейски престол и почваш да раздаваш правосъдие и искаш Бог да ти цели. Ами не става, смирете се. И тогава аз отидах в Света София. Една сестра ме попита на вратата, не сме ми виждали тук в нашата църква, да не сте от провинцията. Не съм, викам, от София съм, но сънувах такъв и такъв съм. Вие да не сте ясновидец от Красно село. Викам, не съм ясновидец. Но ако може да се събереме, да се молиме, ако има болни. О, всички сме болни. И отиде при свещеника, не помня как се казваше, Илия ли беше, там че ако помниш това свеща, а той беше секретар на патриарха. И те викат, може ли да се събереме тук около печката? Тогава имаше печка такава с дърва, въглища. Отдавна беше. И той каза, може, но при условие. А кажете условието. Свекървите да не се оплакват от снахите, а снахите да не отдумат свекървите. И те си смяха, нема, само за Господ се говори. Помолихме се, отидахме и Ксения от дома и майка е парализирана, Бог и цери майка и дигная. Нея цялата беше ошипена, целия гръбнак, раменните стави, всичко ошипено с артрит. Нощно време спи на колена и на лактите, както и да легне страшни болки. Бог е и цери, и цери другата и сестра, и цери един. А там брат от, как се казва това на краката, имаше
Някакво заболяване. Подагра? А? Подагра? Не подагра, а рани по краката имаше. Некви язви по краката. И една сестра, откъде беше там, от Лозени цари. И цари тия хора. Ама аз не съм ги изцерил, а ангелите и свършиха тая работа. И сега няма нужда да отдавате слава на мен, че аз съм отишъл и с обаче. Тия ангели беха дошли в доктор Лонг. И сестрите и братята си изгубиха и изцерили. Ние се молиме, викаме и после почва да съдим. Това е такъв воля инака. Да се пазим от този осъдителен дух. Добре, казвай. Може ли да прочете един псалом? Може да прочете Панчо един псалом. Друг може да прочете нещо, някой стих от писанието. Или това, което му се... Айде да не говорим. 15-ти псалом. Пази ме, Боже, защото не те, на Тебе се уповавам. Казах Господу, Ти си Господ мой, моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята и към Твоите избраници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на ония, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави въдлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил, дори и нощем ме учи моята вътрешност. Винаги виждам пред себе си Господа, защото Той е от ясната ми страна. Няма да се поклатя, затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда, защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота, пълна радост е пред Твоето лице. Блаженство е в Твоята десница навеки. Това беше любим псалом на брат Димитър Куличев и го четехме на Господна трапеза. 8.15. Сега днеска е голем празник, Бого явление. И е добре на този празник да прочетем нещо от Светото Евангелие, да се изправим. В ония дни дохожда Иоанн Кръстител и проповядва в юдейската пустиня и казва: «Покайте се, защото се приближи Царството Небесно, защото този е, за когото е казал пророк Исаия, гласът на викащия в пустинята говори: „Пригответе пътя на Господа, прави правете пътеките му“. А сам Йоан носеше дрехи от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, а храната му беше акриди и див мед. Тогава Йерусалим и цяла Юдея и цяла Йорданска околност излизаха при него и се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. И като видя Йоан мнозина фарисеи и садукеи, че дохождат при него да се кръстят, речи: „Рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Сторете проче плод достоен за покаяние. И не помислите да думате в себе си: „Наш отец е Авраам“, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чеда Авраам. И секирата лежи вече при корена на дърветата, затова всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но оня, който иде подир мене, е по-силен от мене. Аз не съм достоен да му понеса обущата.
Той ще ви кръсти с Дух Свети и с огън. Лопатата му е в ръката му и той ще очисти гумното си и ще събере житото си в житницата, а плявата ще изгори неугасим огън. Тогава Исус дохожда от Галилея на Йордан при Йоанна, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше и думаше: аз имам нужда да се кръсти от тебе, а ти ли идеш при мене? Но Исус му отговори и рече: остави сега, защото тъй нам подобава да изпълним всяка правда. Тогава Йоан го кръсти. И като се кръсти, Исус веднага излезе из водата и ето отвориха му се небесата и видя Дух Божий да слиза като гълъб и да се спуща върху него. И ето глас от небето, който казваше: този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Амин. Така, Матея, 3 глава. Така, може да седнете малко нещо да споделим. Йоан излезе да кръщава покайно кръщение, но имаше условия. От цялата околност, от Йерусалим идваха и какво правеха? Изповядваха греховете си. Това се прескача във всички евангелски църкви. Изповядваха греховете си и се кръщаваха. И дойдоха садукеите и фарисеите. И той им каза: рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гнев? Идете, столете дела достойни за покаяние. Кои са делата за достойни за покаяние? Изповядване на греховете ви. Идете и си сторете тия дела достойни. А тия дойдоха без да изповядат греховете си и си мислеха, че той е задължен да ги кръсти. Но има една много огромна картина, тя може би по-голяма от цялата тая стена, може би е по-широка, в Москва, в Третаковската галерия. Казва се явяването на Исус Христос на народа. В тая картина е нарисувал художник Иванов, мисля, че е, не помня дали я рисувал 20 или 40 години, имаше такава, не помня, но голяма беше цифрата и накрая се е отказал, даже оставил някои недорисувани там и ги е дооблекал от апостолите. И точно там Йоан в цяла ръст е застанал през ръката. Фарисеите идват срещу ръката, а от другата страна идва Господ Исус Христос. Така е нарисувал той художник, че се чувства, че Исус не е от този свят. Тия, които ги кръщават, един се облича, друг си се облича, друг говори на един на тър. Тия фарисеите знаежени, а Йоан е простял едната, просто изправил се е така, с едната ръка е казал така, а другата е казал така. И казва на фарисеите: рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гнев? Ето Божият агнец, който взима греховете на света. И така, защото много наши брата ще кажат: тази картина е идол и трябва да се събори и да се унищожи. А тя е проповедник. Аз два пъти ходих на Москва и два пъти ходих да я видя, да я разглеждам. И пред цялото време, докато страх остали, идваха хора, православни, разбира се, кръстеха се, някои коленичиха и се молеха пред тая картина. Идолите, молеха се на Исус. Молеха се на Исус, но се чувстваше в цялата тая зала духовното състояние и атмосферата в тая галерията. Един ден брат Димитър Количев ме попита: чувстваш ли? Викам: чувствам. Около Овона едно благоухание на Боли на Ривада.
целия вон в благоухари. Чувстваш ли? Знаеш ли кой е това? Ангел, който е дошъл при нас и ни наблюдава. Какво говорим и какво правим и как се караме, едни други си пускаме и си гледаме телефоните и си гледаме, някои си играят там на някакви игрички по телефоните и са ги забелязали някакви брати и сестри. Не ви осъждам, това си е ваша работа. Обаче тук присъства Божия ангел. А сега онзи ден сънувах, че сме в новата зала, седим и тук, само че аз съм седнал и там, на третия ред. И от тук, от тая врата, се чува. Идва царя! И от тая врата излезна и влезна царя. Кой е този цар? Царя на царете и Господ на господари. И той е тук между нас. Той е тук. Сега ще молим за Бойка. Малката Бойка има проблеми с бъбреците, с гениталите. Каза се тук, какво се каза, че света я влече. Абе, остави Бойки този свят, бе. Абе, хвърли се в краката на Исус, бе. Абе, не те интересува политиката, бе. Не те интересува този свят, бе. За съжаление, аз съм ви казвал, Господи, обвиняват ме, че аз имам идоли. Моят хол е пълен с икони. И всичките ти икони са ми подаръци. И аз реших в Сърбия да си купа една икона на апостол Йоан. Нали, не съм виждал икони на апостол Йоан, обаче ми направи впечатление тия монаси в този манастир в Сърбия. Толкова скротки и смирени, а бе лъха някаква благодат и сила от тия човеци там. И искам да си купя една икона на свети Йоан Богослов. Отивам, взимам иконата, на касата платена е ми. Платена е, подаряват тия. И всичко в моя дом там е подарено. И ви казвам, бех на небето. Ако излъжа, знаете какво става тук, да говоря лъжа в това вон. И там видях Исус да говори на Бог Отец. Той има много хубави картини. Икони ли са? Идоли ли са? Исус каза, че са много хубави картини. Е, ако сега разчиташ на тая икона, че тя ме е царила, ама аз може да разчитам на това, който е на икона. Амин. Нали знаете за свети мина, аз не го познах, не знаех, обаче бех болен дълго време, краката ми беха отекли, отивам в трета градска и лекаря ми казва, отекли са ти, вика, краката, защото си такъв, стъпалото ти е равно. Викам, не ми е равно, бе, отекни са ми краката, станали. Не е за това, ми. Както и да е, да не ги съдиме докторите, но той търси да се оправдае нещо, а може и да му е било наредено. И лекувах се, не знам какво пих, не знам какви за отводняване и така нататък, краката си стоят като бутори. Една сутрин се събуждам, едното ми легло е до стената, другото до прозореца и като погледнах на другото легло един воин с златни ботуши. И ми се усмихва и чувам, свети мина. Поглеждам си краката, отците ги няма. И попитах една сестра, абе, коя е тая свети мина? Света мина. То вика, не е света, а е свети мина. И прочетах после в житията на светиите, на свети мина са му отрезали краката, като са го карали да се откаже от Христос. Не знам защо. Нима, това е тайна. Аз не съм се молил на свети мина. Не съм, казвам. Обаче тая жена, която ми каза, ами там над радиото ти вика е неговата икона. А директорката на сестра ми, ходихме, тя работеше в Дези и тя ни подари по един календар, православен календар,
и на моя календар беше Свети Мина. И аз съм го служил там над радиото. И ми вика, ето го там над радиото. Е, знам, че някой няма да повярва. А, та Свети Мина ли те и цариве? Не, това ми казвам. Свети Мина, краката ми от тогава минаха 10 години сигурно. Затова, понеже ме пита, и тук е сигурно той брат вчера или онзи ден ме пиди, имам 2-3 икони, да ги свърляли и какво да направя с тях? Моля ти се, не ги свърляйте. Ще изгрешите, аз съм свидетел на хора, ето казвам и тук пред Бога ми говоря и вярвам, че тук е царя на царете. Брат Томи ме покани в Елин Пелин и казва, около селата тук на Елин Пелин маса хора изведнъж се разболяха. И ние отиваме по домовете и ги питаме, да не сте направили това, да не сте направили това, да не сте направили еди какво си. И те, не, и накрая, абе да не сте изфърлили някакви Библии, Евангелия, икони, о, да, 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 изфърлихме иконите ви. Къде ги изфърлихте, бе? Ами в туалетната ви. Абе хора, имате ли акъл, бе? Ще вземеш ли снимката на баща ти и майката да я пълниш в туалетната ви? Абе, какво сте направили, бе? Ами мина тук един брат да ме чуе от Божия църква и казва, о, идоли, това направо в туалета, пърлете в кофта за Бук. Пърлете в кофта за Бук. Всичко в Божия храм се освещава от оня, който го обитава. И когато един православен християнин вземе една икона, я носи, я слага в олтара и той, който обитава в олтара и в църквата, се освещава този предмет. И този предмет е осветен. Той не е Бог, но осветен предмет. Затова внимавай. Извинявайте, че се отклоних, но да помниме, да помниме кой кръщава със Святия Дух. И какво трябва да правим, за да се покаем? Да изповядаме греховете си и да ги оставим. И да не ги повтарам. Добре, ще се молиме сега, ако имате въпроси или да добавите, брат Патриков, ако има нещо да добавиш. Кажи, брат Иван. Аз искам да попитам по-скоро, понеже такива календарчета имам и леко бяха скъсни, да. Малки. И наскоро купих един принтер, втора потреба и дойде, бяха тествали принтера и имаше листа, защо сега така, на Господ Исус Христос и така на листа няколко като гоблени напечатани, но това са нито да го закача някъде, нито да го сложа и се чуих дълго време какво да, да ги правим. Да. Да. Сестра и... Галя ми се обади от от Германия. Брат Петре, имаме тук някакви дали календарче, същия въпрос. Какво да ги правим? Изгорете ги, не ги хвърлете в кофата за боклук. Не има мястото в кофата за боклук. Ама тук, вика, аз ако ги изгора, веднага ще дойде пожарната, вика. Щом тук в Германия некъде почне да дими, веднага пристирах пожарната. Некой се обажда, е, там веднага идва пожарната, вика. Ама викам, че намериш начин, некъде на някоя трева, некъде ще излезете, запали ги и изгори ги. Същото е с някои повредени икони. Не ги пърнете в кофта за боклук. Имайте страх от Бога, имайте благоговението, че това са свещени предмети. Знаете какво стана с Валтасар? Да не ви обяснявам. Взема да пие той и наложниците му с едни чаши, които беха в храма, в Йерусалим. Е, какво като пие от чашите? Ма тия чаши са осветени. Тия чаши са осветени. И какво стана? Появи се един надпит на стената, една ръка написа. Мене, мене, Техело Фарсин, претеглен си на везните и си намерен недостатъчен. Недостатъчен, защото считаш, че тия осветени чаши може да пият пияниците и наложниците.
И какво стана същата нощ? Персите и мидяните го ликвидираха и разделиха царството. Намерен си недостатък от това, че се подиграва с едни чаши. А един този, който беше тук, как се казваше, забравих го, над Герман отгоре един, имаше свещеник, който е бил монах в Рилския манастир, вика, награбиха от Рилския манастир и отири други работи, грабат там, което е сребърно и не си дава сметка, че тия неща са осветени и че ги завърти Господ, че ги шамароса като Валтасар и не разбират. Не разбират. Защо? Защото не вярват. Друго, това ли? Всъщност купих от Лидъл... Малко по-силно, нали? Лидъл купих една машинка, която като пуснеш лист и го унищожава правило на паркета. Ами може, да. Защото аз нямам къде да го говоря. Нямам тем, че има... Еми да, може да ги унищожиш, да ги махнеш, да ги махнеш. Не притесняй. Сега отговарям на тия братя от евангелските църкви, казва, вие, дето имате икони, подумайте, стидало поклоните. А ви имате ли календари с библейски сюжети? Ами имате, нали? Еми те са същите, бе, брат. Ми те са същите, нарисувани Исус Христос, Гесиманската, или Исус Христос разговаря с децата или нещо друго. Ми това е същото. В Александър Невски, сега, извинайте, че удължава малко, но в Александър Невски, ако влезете по стените, ще на Исус Христос, Кана Галилейска, Исус Христос и децата около Него, Исус Христос, еди какво си. И аз бех на колан от 50-те християни, от Бача Киров, че това са идоли. И влизам в Александър Невски, обиколих църквата, заставах на стълбите, излизам навънка, а и послушах малко, не послушах, ами просто свещени, имаше си и литургивата, имаше и служба. И излезнах на стълбите и казвам, в мисълта си, празна работа. Много съм като фарисейта и садухей. Празна работа. И през нощта сънувам, че съм точно там, казвам празна работа и поглеждам нагоре. И като погледнах нагоре, над мене във въздуха един ангел с един меч, който гори като такава оксиженова горелка. И меча го постави над главата ми и казва, ти защо казваш, че богослужение извършвано в Божието име е празна работа? Защо казваш? И аз отидах в църквата, разказах сега и там едни братя, за съжаление, катастрофираха след това. Ние не вярваме в ангели, не ми говори за ангели. Ние не вярваме в ангели. Ами ако искате, вярвайте. И още един пример. Един брат в една баптистска църква каза, дойдоха едни англичани, вика, на гости сега, но днеска е неделя и те решиха да отидат да слушат литургия, вика, в Александър Невски от Англия. Може ли, брата и сестри, как е възможно един новороден човек да слуша литургия? Един новороден човек да слуша литургия. И аз сънувам, че Господ ми казва, иди му занеси книгата, биография на свети Йоан Кронштадтски, на този пастир и му кажи, първо го попитай, знаеш ли какво означава думата литургия? И след това му дай тая книга и му кажи, Господ ти заповядва да четеш тая книга и да се сравняваш с този православен служител. И аз отидах. Свърши службата, останахме двама в църквата и аз му казвам това, което на вас казвам. И му давам книгата. Той ме погледна е така малко от високо. Интересно е, че аз ги забелезвам тия хора, които ме гледат. Може да е по-нисък от мене, обаче е така се надига да ме погледне от високо. И казва,
теб те води някакъв дух, но не се знае източникът му. И аз го попитах, колко сме тук в храма? Ами двама, викам, не е верно, трима сме, ама третия не го виждаш. В съдния ден той ще ме попита, ти даде ли му книгата на свети Йоан Кръстецки? И аз ще кажа, да, Господи, дадох му. Следващите въпроси са към тебе, довиждане. И той взема книгата, обаче я дал там на фичето и не я прочел. След няколко дни този брат катастрофира и дълго време му се наложи да ходи с патерици и бастуни. И разбра източника, който ми е казал да прочете книгата на Йоан Кръстецки. И затова ви съветвам и на вас всички вие, които сте настроени против Православната църква, намерете си тая книга, а и неговата книга «Моя живот в Христа Исуса». Много ценни, чудесни, чудесни, нали, благословени думи е написал този свят човек, който между едно само ще ви кажа, Бог не работи с тесногърди фанатици. Бог работи с хора, които имат широко сърце, което може да обича православни, католици и протестанти, може да обича евреи и араби, може да обича украинци и руснаци, може да обича китайци и японци, може това сърце да обича всички човеци. Бог работи с такива хора, в които има Божията любов, в които живее Бог, който е какво? Любов. Любов. Който е любов. Жалко за този човек, той си премина, но един път говореше в Конгрешанската църква, имаше евангелски обща служба и аз като влезнах и той се оплаша и мукна. И не смее да говори, защото може да съм пратен пак от тоя дух, който не се знае източника. Никога не го казвайте това, не се знае. Моля ви се, някои хора се изоляват и казват, Панчо, това, което говори, не е от Бога. Това, брат Христо, което не е, това е някакъв друг дух. Не дейте, като не знаете. Знаете ли, че е друг дух? Ами не знаем. Е, това ще го говори. Защо го говориш? Внимавайте. Извинявайте, брати си. Пак се увлекам. Да свършваме ли вече? Както кажете, няма проблем. 6 часа. Ами, да се помолиме. Аз съм донесъл един списък на около 300 души. Само ще ги дигна такава въздуха и брат Христо да се помоли за тия хора, които обикновено се молиме. И там има една ръка, се вдига. Кажи, сестро. Ставай, ставай. Аз, понеже закъснях и исках да кажа за дъщеря ми, Розданка. Роса, ти ли си? Да. О, миличко. За Розданка, където все още е в изкуска на кома е поставена. Аз не чувам малко, малко по-силно. С Йорданка, която е дъщеря ми, която е в изкуствена кома все още. Все още е в кома. Да, пак ще се помолим. Сега, нещо каза, кой каза нещо? Некво откровени. Ти чули, тук Панчо каза нещо за... Нищо, аз нямам... Да, за свещеник, който се моли пред иконостаса. Дали аз ти казвам това, молете се, молете се, молете се, като каже нещо Господ, хвърлете го. Ето казвам ви, дойде Петромир, обладан от бесове. Той е викал дявола да му се яви и дявола идва и го сковава. И идва, молиме си за него, баща му плаче, майка му, дойдоха у нас. И той отива да спи в кухнята, нали, аз съм спана, те в хола. И той тръгва към кухнята и виждам зад него една тъмна сянка върви. И чувам, няма да бъде освободен, докато не изгори оная книга. И аз му казвам, имаш някаква книга, от която ти си се научил да викаш духове, трябва да изгори. Няма такава книга, бе!
Обаче си отиде в град Елена и изпрати ми една книга Доктор Фауст, който е викал дявола. Нали знаете, Доктор Фауст, той се учи в училище. С Димитър, водопроводчика, я накъсахме на парчета, фърлихме в ховата за буклук и Петромир се обажда от Елена. Освободен съм. Вие разбирате ли, Бог като каже, изгори тази книга, трябва да изгори. Върли това и това, върли го и свърли го. И ако нещо се даде сега, моля ви се, на Руса, на некои от вас, кажете да се направи и нейната дъщеричка да излезне от кома. Сега тя не може да бъде послушна, сега когато е в кома. Тя не може нищо да направи. Нищо не може да направи. И така ще се молим за тия хора. Кажи ни, сестра. Може ли да кажа, а преди време, още като си бях на, като си бях на Харманли, там през дена, като дрямка имах и изведнъж видях дъщеря ми, така пред мен усмихната и в младини я видях. В какво я видях? В младини. В лицето и по-млада. Да. И по-слаба. Не както в момента беше, нали, по-такава. И това беше. И аз казах, Господи, може би, защото искам да я видя такава. Нали, молила съм се да ослабне и да я видя по-променена, нали, според Божия стандарт. И след време, когато се дойдех в София, пак в това вече беше сън, съновидение, нещо такова беше пак. Видях я пак в същата форма, същата дреха, блуза и панталон и като ореол така и контур. Контур. И се чуди какво е това. И казах, Господи, що ще е това, нали, същата форма, нали? И след време, когато четях Библията и там Бог ми даде едно вътрешно така, като яснота, като убеждение, че това е моята защита, двойна защита, контура, нали, като ореола, все едно това е нещо. Има защита, да. Защита и контура е като двойна защита. Сега, това от Господа, не знам. Господ да помогне. Приемам го да Господ да приеме. Амин, милост Господ. Бог да направи чудо за прослава на името му, за наша радост и за чудване на докторите, а и в моят дом, мисля, че Бог работи в целия ми дом, във всичките в нас. Дай Боже Господ да се прослави напълно в дома на Руса. Брат Иване, кажи. Казахме, че са дошли още хора. А? Още хора са дошли, ако трябва с пликовете да раздадеш. Чакай, че аз не дошувам. Още хора са дошли, ако трябва да раздадеш пликовете. Да, да. Дъщеря Ива е в медикаментозна кома. Не в такава кома, която изпадат хората. А лекарите понякога поставят пациентите в медикаментозна кома. Ама тя не е на командно дишане. Руса, не е на командно дишане. Ами, тя пак имаше такава маска, но... Пачо, дошли са нови хора да си... Брат Христо, ти си. Нови хора са дошли в зад. Който е дошъл да си изтегли. И там Руса. И на Руса, и там Руса. Не сме видяли, там не може да влезе, никой не пускат там. А, не пускате, не се знае. Да. И най-напред казва, че има такава, нали, че така диша, с колега, може, и е приспана, приспана, за да може мозъка, всичките органи да са в пълен покой, за да може да приема... Еми, да, разбирам. Те си знаят, докторите, нали, трябва да им отдадем дължимото и на тях, но аз съм много благодарен на един психиатър, който когато бех отровен, първо отидах в четвърта работническа болница, той явно е бил предупреден, той наду радиото, аз отидах, защото сърцето ме болеше много, бех много отпаднал, едва ходех. Сядах на спирките на бордюра, не можех да хода, и той ме се усмихна и вика, не си добре с нервите, сърцето ти е добре. И аз отидах при невролога и той ме прегледа,
Служиме на една маса, въртяме краката, дърпа ги така, налево чукаме по колената, по ръцете, гледай така, гледай така. След това отиде в другата стая, върна се и ми казва тихо на ухото: отровен си, спасявай си живота, напускай работа. Бог да го благослови, той е психиатър. Веднага напуснах работа, отидах в болницата за отравени с тежки метали. Лекарът, който ги, как се казва, това дето ги приема, като влезнах при него и той ви: няма какво да ми говориш, полиция израза ти, виждам, че си много зле, имаме само 8 легла за цяла България, отровени от мед, от олово, най-опасно е от манган и така нататък, но веднага те приема, веднага влизай. Лаборантите казаха, не могат да открият отровата, с която съм отровен. И ми изписаха здрав и трудоспособен. Да не ви говоря историята, я знае. И ето ме тук, от тогава минаха 50 години, здрав и трудоспособен. Бог да ги помилва. Но мисълта ми беше, има лекари и има лекари. И когато ми изписваха от този там институт за отравяне с тежки метали, пак психиатъра. Той иде при мен и вика: обаждат ми се, вика, и искат да ти поставят диагноза, че си психично болен. Няма да го направя. Няма да го направя. Няма да се подпиша по тая диагноза. Защото направи го един път, един, като тебе падна на вратата отвънка пред апартамента ми и умря тук в коридора. Затова тая диагноза аз няма да я подпиша. И аз оттам в поликлиниката. Моля ми се да ви вземете кръв и урина. Може да не ми вярвате, но когато ми взимаха кръв, кръвта се съсирваше в епроветката. И лаборантките се събраха и вика: вижте какво става. Кръвта се съсирва в епроветката. И веднага дойде доктор Филипова, тя замества се Балабанова, и казва: аз лежах дома у нас, Леля ми още беше, не, та беше жива, сестра ми беше, и аз лежах: кой е Петър Велев? Аз съм. Веднага трябва да постъпиш, моя кръвта ти е много лоша. Веднага трябва болница. И аз си подавам епикризата, че в същия ден съм излезнал от болницата. С 10 души лекари са се разписали: здрав и трудоспособен. Но психиатъра не се е разписал. Невролога не са се разписали. Защото знаят, че не съм здрав и трудоспособен. И така, 7 години минах от тогава, но ето ме между вас здрав и трудоспособен, доколкото е волята. На Руса искам да ви кажа за образа. Аз се помолих един път и казвам: Господи, в небето аз като дядо Мраз ли ще бъда старец? Така попитах. Вика: няма да бъдеш като дядо Мраз. И ми дава моя образ, когато съм бил на 25-6 годишен. Е, такъв ще бъдеш. Ако стоиш до край, внимавай да не загубиш душата си. А да опазиш душата си и да бъдеш там, където съм аз, и да гледаш славата, която ви беше дадена преди сътворението на света. Така че няма да бъдем такива, които ние се сяло леле, дали ще бъда сега като век болна, аз съм кожа и кости. Няма, душата е съвсем друга. Не е такава. Това е, както сестра ми каза, това моето тяло е, вика, като един съдран, вика, кожух. Ще го пърля, вика, там и да лета при Бога. Да отлета при Бога. С такава вяра трябва да вярваме, че тялото ще го оставим и тук. Епископ Партерий казва: моля ми се, доведете ми дядо Методи да ми прочете разрешителна молитва и да се причистя. А той се молеше за болни. Аз съм присъствал на негови молитви. Пред него натрупаха един куп с дрехи, той легаше върху дрехи и се молеше. И като
е дошъл дядо Методий, прочел му е разрешителна молитва, причастил се епископ Артелий и сега е казал: сега може да давате тялото ми на докторите да правят което иска с него, а аз се предавам ръцете на Бога. И след няколко часа си отива при Бога. Важно е, нали, да извинява сестра Мария и отец Стефан дойдоха дома да ме причисти. Викам, не мога да ме причисти сега, защото гърлото ми е пълно с храчки. Трябва да се подготвя 2-3 дена да поста и тогава. И той вика, ти можеш сам да си направиш. Не смея сам. За себе си не смея. Но ви казвам сега, когато правиме Господна вечера, така предложиха от чужбина. Моля ви се, брат Петре, когато се молите за хляба, помолете се. Господи, по света има наши брата и сестри, които ни слушат. Моля ти се, този хляб, който преосъществяваш тук, на нашата трапеза, преосъществи хляба и на тия брата и сестри в Германия, в Америка, в Канада. Моля ти се, преосъществи хляба им. И когато те ни гледат, макар че е след това, ние вика, ще участваме заедно с вас, ще си направим питка, си вземем ви от виното и ще вярваме, че вашите молитви са и върху нашите трапези, за да бъдем едно, за да се обичаме, били те в Канада или в Швеция или където и да са. Добре, закъсняхме ли брат Патриков, да не ли се изгонят от тук, 6:15. Молиме се, брат Христо ще се помоли. Кажи си, сестра Цветанка. Да се помолим. Ела напред. Да се помолим за моя дом. За твоя дом. За моя дом. Ти Васил, знаеш, тук ли? Че има много сериозни предупреждения. Много сериозни предупреждения за непослушание. Много сериозни. Много сериозни. Аз сънувах, чакай да го кажа. Видях на мен, като се молих, ти знаеш нещата. Като се молих аз, самата аз, видях три дървета как изгорях с голяма бързина. Изгорях бед, е така долу ниско, като в обнище. Ама не те чувам аз, нали? Ела, защото, извинявайте, но тая кашлица оглушах. Значи тук 3 месеца и кашлям и оглушах. Казвай се. Значи, брат Петър знае нещата. Ти нали ми каза да представя нуждата? Да, кажи. Да. Да се помолим за моя дом, защото има много сериозни предупреждения, ама те са сериозни, толкова сериозни, че няма по-сериозни. Аз също, като се моли преди това той да ми каже нещата, които му се беха дали на него, аз преди това ми се даде, като се моли, от време на време ми се дават неща, от време на време, виждам как три дървета е такива къси, е така долу, като на земята изгоряха, ама мигновено изгоряха. Ама с такава сила изгоряха и бързина. Да се помолим за милост за моя дом, не знам и как да го кажа. Еми за милост, за защита. Кажи, пан, кажи. Значи, аз преди време имах видение, че тримата Васил, Антуанет и Иво са вързани за единия крак и висът над пропаст. Да. Това е. Ами вижте сега, това е много сериозно предупреждение. Да се молим за тях, но те трябва да вземат. А ти си знаеш, че като бехме у вас и се молихме и говорихме, изведнъж дойде Иво. И той ми се обади на другия ден и казва, много съм добре, ама няколко дни. Няколко дни. Сега, като седех дома и ровех там из книгите, ми попадна една книга, защо християните боледуват. От еднакъв американец. И се оказа, че колкото безбожниците и атеистите боледуват, толкова и християните боледуват. И казва, евангелизатори, които проповядват и обикалят Африка, Азия, проповядват пред хиляди народ, умират на 45 години, на 50 години, на 60 години. Какво е това? А невярващи доживяват до дълбока старост.
А Библията казва: праведният умира в дълбока старост, ситна дни. А какво става нашите пастири? Ами преуморяват се. И числяват там сега. Два часа прав на вона е равно на 8 часа трудов работен ден. Дали е толкова? И аз си мисля. С брат Димитър Куричев, когато образувахме това събрание за нуждите на Божия народ във Първа евангелска църква, почвахме от 2 часа и свършвахме некога в 12. Колко часа са? И той, Куличев, айде, аз бех млад тогава, на 40 години, но той беше на 80, на 70. И как издържаше 5-6 часа? 10. И живя 95 години. Така че не е това причината. Причината е греха, брати и сестри. Причината е греха. И в тази книга наистина съгласен съм с тях, че всичко е отровено. Всичко е отровено. Пестициди. Аз бех на село Сърлом, децата на това, на полето, деца наредени на чинове, идва една, такъв един площник и с една картечница ги изтрепа. На другия ден отивам горе на манастирчето, нещо работих и един самолет дойде от някъде от към Малина и като почна да пуши из полето с един жълт прах, цялото поле го натрои. И Войчо ме пита агронома: абе, какво правите, бе? Ще изтроите народа, бе? Ами, троиме колорадския бърмър. И даде, ама, тая отрова, нали? Отива в картофите. Той му каза: е, бай, Георги, тия картофи не са за камарци. Ами, за къде са? Ами, те са за пазара. Ама там на пазара кой ще ги яде, бе? Нали такива хора ще ги ядат? Но ето, въпреки отровите, въпреки се ме тровили, аз стоя пред вас, карам 90-та година. Стоя пред вас. Въпреки отровите, че се ме тровил, обичам. Защо? Какво означава това? Дълголетието откъде идва? От него. От него, брата и сестри. От него е. Затова, за Иво, за Васил, моля ви се, молете си сами. Много е хитър този дух с алкохола. Нали, Панчо не е съгласен, че спирт, че е алкохол, че е дух. Спири. Че е дух. Но зад алкохола се крие дух. Това е истина. Нали, Корана забранява алкохол. Обикновено рисуват една бутилка уиски и вътре един дявол отваряш уиските и той те паща за гушите. Затова да се молиме първо Господ да ви освободи от цигарите и от алкохола. Ето, аз ви казвам, аз съм пушил цигари от ученик в казармата и докато повярвах, бех вече на 24-5 години. И сега лекарката ме пица: абе, ти пушил ли си цигари? Пушил съм, викам, до 24-5 годишен. И след това ги отказвам. Защото нещо останало, въпреки че тогава съм пушил. Разберете го. Това е отрова. Пълни си тялото с отрова. Пълни си артериите, вените и после имаш проблеми. Имаш проблеми. Цигарите, алкохола, здравословна храна, повече плодове и зеленчуци. Казвал съм ви: Господи, абе, нещо ме души преди години. И сънувам ръката ми така, кебабче, пържола, кюфте, кебабче, пържола. Затова ти души. Затова ти души. Спрех, пърлих месото, пошлях на плодове и зеленчуци, олекна ми. Олекна ми. Разберете ми. Не искам сега да ви правя такива, как се казват, тето не ядат месо. Вегетарианци. Ама отбягвайте го, само от време на време. Кога са яли моите деди там? Цяло лето постът, всички пости спазваха на цяло хора. Всички пости ги спазваха, разберете ми. Защото брат Георги да ми прости, казва, че му казах, нали това, че
Там някой е казал, че цар Борис е насила е покръстил българите и затова българите никога не сме били християни. Това не е верно. Българите сме били християни, България е християнска държава, още от Константин и Елена. Пълно е било тук с манастири. Костенец е било такава на Константин резиденция. Костенброд също. Това са негови резиденции. И след това, не само траките, и след това славяните, верно имали някакви славяни, имали някакви богове там. Обаче аз ви казвам, всичко постеше. Нас, децата ни водеха от училище в църквата, двама по двама, ние постехме, аз постех заедно, целият дом пости. Баба, дядо, мама, тате, всичко пости. Царя пости, падаря пости, целият народ пости, войниците постят, причисляват. Не е верно, това са комунистически лъжи, че българите никога не били, извинявай, че го казвам, не били християни и не били вярващи. Не е верно. Били са много християни и вярващи. И това ми го каза комунист на мен. Комунист, който беше посланник на България в Чили. 1939 година България е била на трето место по жизнен стандарт в Европа. А сега на кое? На последно. И знаете кога е причината? Безбожието. А тогава хората са вярвали. И всичко е постело. Всичко е постело. Тия пости, те си имат значение. Опитайте и ще види. А! Това не е пост. Да ям само домати и краставици и да ям пост. Опитай да я опитай 40 дена и ще видиш, че ще се възобновиш. Ще се възродиш. Има едни календарчета, на които са обозначени постите и най-малко 250 дена от годината са пости. Добре, много се приказвахме, извинявайте да ни простат домакините, да се изправим, да се помолим. Нали, още един път аз ще се помоля, след това брат Христо да се помолим. Слава да бъде името ти, святи Боже! Господи, аз вярвам на това съновидение, че ти царя на царете си и на нашето събрание. И сега те моля да погледнеш милостиво над нашите немощни молитви и да ги изпълниш със сила. Дойди, святи душе, след сега на това събрание и чуй молитвите на тия майчици с прескръбни сърца, на Руса, на Цветанка, моля те, изпълни немощните молитви, върни ги и благослови, Господи, дъщерята на стара Руса, освободи и цария, Господи, и помилвай я, мощни сили си с едно докосване на Твоята божествена ръка, да я докоснеш и да я възстановиш напълно. Изцели я напълно, Господи, изгори туморното образование, където и да е изкорен да изсъхне и тя да бъде изцелена за слава Божия. Амин. Моля те, Господи, подари и дъщеряй. И целият дом, Господи, да повярва, да се спаси целият дом и род на сестра Руса. Амин. Също те молим за целият дом и род на сестра Цветанка. Помилвай ги тия мъже. Освободи ги от алкохола, освободи ги от цигарите. Господи, освободи ги. Развържи ги, освободи ги, Господи, помилвай ги. Слава да бъде името ти. Молим и те и за снахай, Цветелина, за внучите те и за целият този дом. Молим и те за всички наши домове. Господи, помилвай, освети домовете ни. Молим те за Калинка, за пълно и царение, милост за Панчо, милост за брат Христо, милост за брат Панталей, милост за брат Тодор Патрико, милост за брат Георгий и за брат му и за племенник му Даниел, милост Господи за Петя, милост за Ели, милост за Бойка Господи, милост за всички тия наши брати и сестри пръстнати по целия свят, ти ги знаеш. Ти ги знаеш там, където са, в Германия,
в Швеция, в Канада, в Штатите, в Русия, в Украина, в Египет, Господи, в Израел, Хилда, Йосиф, Господи, помилвай го. Милост, Господи, за всички Твои люди, помилвай ни, благословени и разпустени с Твоя мир. И Твоята благодат да дойде върху нас, да ни изпълниш със силата си. Красимира на Явор, дъщеря му за алкохол. Красимира, Господи, освободи от цигарите. Милост, ако има и други с цигари, вързани от Твоя дух на никотин. Освободи ги, Господи, да не си тровят сърцето, артериите и вените и после да страдат и да пъшкат. Сине, да ви да... Тя е и с алкохол. Милост за всички Твои люди. Моля Те сега, Господи, чуй молитвата, която брат Христо ще си помоли за тия души. Моли се, брат. Отче Свети и Праведни, в името на Господа Исуса Христа, Ти ни призоваваш първо да се молим за преди нашите нужди, това са многобройни нуждите на Божия народ. Да се молим за целия народ, Господи, защото всички са души са Твои. Молим Те, Боже, поради, подари, Господи, покаяние на народа ни. Молим Те, преди всичко, за царе и високопоставени. Дай, Господи, помилост, Господи, защото на крадлив народ, крадливи управници, на лъжлив народ, лъжливи управници. Сега Те молим, не по Твоята правда, по Твоята милост да постъпиш, Боже, да ни издигне смели духовни водачи и управници, които имат страх Божий, милост към сиромасите, които да управляват с правда от небето, с милост и страх Божий, които да говорят истината, да престанат да лъжат, като колко години вече не лъжат, а да говорят истината, които да раздават правосъдие със справедливост, истина, милосърдие, Амин. Страх Господен, Амин. От най-малкия до най-големия, винаги насякъде, сега и до века. Амин. Ето сега, Господи, представяме тези, които не сме представили, а някой ще повтори, молите да ни простиш. Ето има сестри възрастни, които не могат да идват тебе, като три сега са повече, не идват на събранието, а трябва да се молиме за тях. Някои ми се обаждат, някои вече не се обаждат. Молим Те за сестра Лиляна Петрова, молим Те за сестра Павлина от Ботевград, молим Те за сестра от София, която не знам защо не смея да си каже името, аз го знам, но така е и волята. Милост, Господи, за сестра Петка Остинпета, спомага на целия дом. Милост, Господи, за сестра Маргаритка с много-много болести тази жена. Милост за сестра Виолета, не знам дали е същата, което брат Петър каза, но тази представя семейството си и беше много благодарна, че миналата тя чула проповета и милото богослужение сме споменали и славаше Бога за това нещо. Мило за брат Веско, за той изпрати баща си, но майка му също е на възраст. Мило за Господи за брат Петър Сакъров и майката му, майка му Боже, нямаме никакви сведения за тях. Мило брат Господи. Петър и събранието споменахме за брат Петко, майка и сестра. Милост, Господи, за сестра Фиданка, скоро не сме я споменавали. Амин. Милост за брат Александър от Горна Оряховица. Амин. За дом, за майка, за сестра, за съпруга. Има проблеми с работата и той има също някои здравословни проблеми. Милост за свещеник Димитър, който е в все още Съединените щати, но страда. Помилвай го, Господи. Милост, иска да дойде в България. Помогни му да дойде така с радост сърце насам, да се видим даже. Милост, Господи, за сестра Галя Шевченко, за нейния дом, Господи. Ето, нейната дъщеричка вижда някакви същества, които я плашат и се крият в гардероба. Помогни, Господи, Ти знаеш как тези същества да бъдат изгонени от нейния дом. Милост за сестра Хила, тя смовенах два пъти. Милост, Господи, защото тя е от Твоя поплът Божий народ и сега това страдат, как пише ми, че непрекъснато сирени, ракети летят къмто тях. Господи, защити ги. Мир на Израел, мир на Иерусалим. Амин. Милост брат Косо, той беше тук за неговата работа. Милост Господи за още път за брат Ради и майка му. Ето сега брат Петър спомена, че е в тежко положение майка му. Милост Господи за всички останали, които страдат, Господи. Милост Господи и за България и народа ни като цяло. Амин.
Милост Господи за брат Иван от Чурек. Милост за Веско Господи и за други брата, които страдат. И сега всички заедно да завършиме с молитвата, с която Ти, Господи Исусе Христе, си ни научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Духа, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе ратна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писания и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил пред пророците, пред нас, свята, вселенска и апостолска църква, изповядване на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има откровение, казвам. Има едно видение. След като се молихме за всички болни, виждам един диригент да дирижира хор, който пее. За богослуженията имам едно предложение. Понеже в Конгрешанската църква сигурно 3-4 години сме се събирали и сме свикнали да идваме от 4 часа. И понеже брат Петър беше дълго болен, е по-добре да до пролетта да може да си почива в къщи до там 3 часа или колко часа и в 4 часа да идваме тук, пък на пролет може да стане от 2 часа. Ще се моли Господ, ще каже. Хеми деня ще е по-голям. Това е предложение на нас. Това е предложение, нали? Както желаете, кажи брат. Нека всички да премислят за часовете. Разбира се и молитва, с молитва трябва да се обръщаме към такива решения. Не са много лесни и не може да се угоди абсолютно на всички. Но по-голямата част от хората е добре да бъде удобно. Също съобразяваме се с брат Петър. Знаете, че следобеда е необходим. Тоест, не може от 2 часа да се събира. И е горещо, и е време, в което човек, организма влиза в друг режим, може да се почине в този интервал между 2 и 4. Изключете часовете между 2 и 4 часа. Ако обаче, помислете си, ако решим да бъде примерно от 11, от 11 до 2 можем да проведем служба без никакъв проблем за много от хората, тъй като пък има такива, които пътуват от провинцията, за тях ще е удобно и да могат да се върнат.
ето сега от 7 часа и от 8, никак няма да е лесно някой, ако пътува от Горна Оряховица или от Пазарджик, тръгва обратно да се тръгва. И от Благоевград също. Така че помислете си с молитва, дано да измислим най-доброто време. Помислете малко до следващия път, сега да не бързаме. Да. Карейки, кажи. Просто също в този дух. 11 часа, лятото е зле, но сега зимата е по-добре. Защото лятото е много горещо. 11-12, това са най-горещо. Това ще е горещо. Кажи, брат ми. Знам, че няма да се съгласите, внимавайте само да не роптаете. Може ли ви да накараме Господ Исус Христос да дойде тук, когато ние кажем? Да се изправи. Сега, брата предложи, който може по време на молитва да се моли и на език. Но ние трябва да кажем това, което казва апостол Павел. Понези, които искат да се молят на език по нашите събрани, трябва да се молят тихичко на език. Ако обаче някой бъде изпълнен със Святия Дух, той да повиши гласа си, но при условие, че има тълковател. Че има тълковател. Ако има тълковател, може. Нали? И апостол Павел казва и да говорят най-много по двама. Един, докато говори единия, почели втория, първия да млъкне. Така е записано 14 глава от посланието към първото послание към коринтените. Сега, преди два дена ми се обади Галя от Англия, тя е била в една такава църква и казва, говорят на езици, обаче всичко крещи, вика и викат, и аз си запуших ушите и аз дойде пастира при мен и ми пита, ти кръстена на Святия Дух, да, защо не говориш език? Говоря, но говоря тихо. А защо говориш тихо? Би да не преча на другите. Ма ти не им пречиш. Ти само когато говориш на твоя говорим език, тогава пречиш. А когато е на непознат език, как ще им пречиш? Ма как да не ми пречат? И ми пречат сега гърмат в главата ми. А апостол Павел какво казва? Ако в такова събрание влезе непознат човек, какво ще си помисли? Ще каже, това е лудница. Влезнал съм в лудница. Затова, може ли, брата казва, да се молиме, някой да се молят на език? Може, но тихичко. Тихо. Нали така, да не пречат на другите. Може да се говорят на език, да се молят на език, няма проблем. Не отвърляме говоренето на език, даже трябва да се практикува, защото ние не знаем какви тайни има Святия Дух, има да ни каже, има да ни говори тайни. И тогава може да се даде на някой, да се даде дарба на тълкование. Сега аз съм в моя живот са говорили, когато аз бех нали, много зле, може би си мисли, че си завинавам. Тогава една сестра започна да говори на език, почна да говори и казва, ще проповядаш до дълбока старост, ако не се оплашиш от комунистите. Амин. Това каза жената, ето го изпълни си. Амин. Не се оплаших и проповядам на 90 години. Не бой се, няма да умреш. Нали? Тая жена дойде до мене и ми каза, значи, от Бога ли беше? Ами от Бога е, вярвам. И други неща са ми казвали, Господи, ти защо се съмняваш? Аз се съмнявам нещо и някой от тия, някой от който тълкователите казват, Петре, защо се съмняваш? Аз се съмнявам в момента в нещо, в това, което той тълкува. Но има и фалшиви тълкователи, които говорят от себе. Такъв един тълкувател ми каза на мен, че аз ще бъда, ще катастрофирам много скоро. Това беше преди може би промените и ще умра като Брахам. Той си отиде горкия, много хора си отидаха, аз не умрях като Брахам. Не стана. Значи какво е това толкова? Не, и би фалшиво е, лъжа е. Той го е казал от себе си. И затова ние пък другите казва, ако има тълковател и има пророчество, другите да. Разсъждават. Разсъждават.
дали се покрива с Божието Слово. Да. Това тълкуване. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.